Здравейте хора, аз съм Кацката. Това ми е първия влог и сме на влака. От Харман ли тръгнахме и сега до Горна Оряховица ще пътуваме, ще ви покажа малко някои кадри и искам да се абонирате за канала и да лайкате видеото. Айде, ще ви покажа някои от кадрите. Добре хора, върнах съм. Ако се чуете как изглежда, отгоре лампи, това да се държиш. И да. Добре хора, вече сме в Димитровград. Влизаме, ще се месим в два влака. Минаваме под някакви стъпала. И тук е супер тъмно, нищо не се вижда. Добре, че съм си пуснал фенера. Добре. И ще се местим на другия влак ще се местим. Първо, в момента е около някъде, това ще ви кажа, 6:58 е. Това влак го снимам 6:58, 7 часа. Ще се местим към другия влак и ще ви покажа малко от кадрите. Ще се видим Ейса. Добре хора, вече сме в ЖП гара Димитровград. Да ви как ще се сменям в другия влак към Горна. За съжаление в Димитровград няма една закусване. Ще към гарата им няма една закусване. А не, вътре има нещо. Чакайте, сега ще видим кое. Хора, за съжаление няма закусване, такива само кафе машина. И ще ви покажа малко от кадрите в Стара Загора. Че 7:15 трябва да се качвам във влака. Сега е 7:04. Не знам това видео кога ще го кача. Сега сме 27 декември. Може би утре на 28 декември ще го кача. Ще се видим от Стара Загора. Добре хора, вече сме в Димитровград във влака и влака потегля. Ето, ЖП гарата. Добре хора, вече се видим в Стара Загора. Айде, хора само вижте па гледка. Охба. Вече сме излезли от Димитровград и отиваме към Стара Загора. Виж, това е река. Река ли е кое? Марица. Това е Марица, ето е Марица хора. Ето. Яко. Хора, вече сме в ЖП гара Стара Загора. Но не мога да ви покажа, защото не мога да намеря табела, иначе съм в ЖП гара Стара Загора и няма да има обивки вече. Директно вече към Горна Оряховица. Иначе вече съм... Ето. Ето, Стара Загора ЖП гара. И ще се включим вече от Горна. Сега в момента е... Ще ви кажа... В момента е 8:29. 8:40. Значи 11:10 че сме в Горна, значи 11:10 че се видим. Айде! Добре хора, вече сме в Горна Оряховица. В 12:09. Значи... Трябваше 1:10 да сме в Горна Оряховица, ама имаше проблем с влака. Още 1 час и заради това, иначе вече сме тука. И сега
мотоциклет. Снимам влог снимам. Да, снимай. Ини Джонс, брутален го! Тука съм, чакам моите гости от Кармали. Къде Да. ходиш, бе, Чаушеско? Казвам кабинета. Ай! Добре хора, това ще е от влога. Ако искате още да има влог, пишете в коментарите и лайк, subscribe. И за Вини Джонса Ботания! И за Вини Джонса абонирайте Да. в канал. Ай! В канал.